Тата Петър Маринов, треньорския щаб редува двамата вратари. Какво ще кажеш за тази намеса сега? Първо, много лоша игра в отбрана на ЦСКА 1948 в ситуацията. Мисля, че това е Тонислав. Възможно за Васил Панайотов удар. По земя топката мина някъде. На Литек сега обаче Брено в атака за Черно море. Залъга един футболист, опита се в матча. Сега с подаване към Исмаил Иса. Топка, която завършват и в днешния ден. Подаване на Васил Панайотов, отклонена топка от Исмаил Иса. Трудно изпълнение от въздуха. Ето го и подаването. Разминава се с топката. Двама футболисти, удари и спасяване на Алекс Божев. Всяко едно високо центриране в наказателното поле на Литекс от тук насетне ще... На легендата на Лиц, Зимир Бютучи. Опит за моментален отговор от ЦСКА. И той получава шанс да се надиграва 1-1 с Асен Георгиев. ЦСКА, червените да си улеснят задачата, спасяване на Алекс Божев. Е възможно за Берое. Ще успели да завърши тук Пинеда. Топката в ръцете на Алекс. Отстъпва сега обаче възможност за Берое. Спасяване на Алекс Божев. Още една възможност тук от гол линията. Успява Асен Георгиев да изчисти. Претенции за засада на двата отбора, така че това ще бъде шанс. Жение за младия страж. Тук някъде идва и последния съдийски сигнал на Георги Давидов. Край на първото. Слав Пенев, проблемите за Жулиен Ламида не са сериозни. Предвид значимостта му! Какво направи Винсент Карагарен? Вау! 7 минути след като резултата бе открит, Винсент Карагарен вкарва един от головете на сезона. Тотално надигра своя съперник ЦСКА 1900.